Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Във връзка с нарастващият обем на товарни превозни средства, които преминават през основните гранични пунктове на Република България и с оглед подпомагане на аналитичните бизнес потребности на превозвачите, Агенция Митници продължава да публикува ежедневна справка за обработените товарни автомобили. Според същата, 1970 товарни превозни средства са обработени в двете посоки на граничния пункт Кулата. От тях на вход в България 889, на изход 1081 товарни превозни средства за изминалото денонощие. Продължават проверките и на инспектори на регионална здравна инспекция на място на пункта на влизащите в страната. Дежурства дават също медици от Югозападна болница. Поради усложнената обстановка във връзка с разпространението на COVID-19 в световен мащаб, различните държави налагат допълнителни мерки и рестрикции при преминаване на граници, включително и затваряне на гранични пунктове. Ситуацията е динамична, а данните официално се публикуват на страниците на Министерство на външните работи и Министерство на здравеопазването. Всички митнически учреждения във вътрешността на страната работят с обичайно работно време, а митническите пунктове спрямо мерките за ограничение на пътуването. Във връзка с ремонта на Кулата е възможна реорганизация на движението на товарни автомобили. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.